Коста хора! Аз съм Minecraft BG, тук с мен е Даниелчо BG и днес ще играем Minecraft Survival. И ни пусна в село. Да, и ни пусна в село. Което е я. Чакай, има ли петарница? Аз секунда да спра звука. Мен не носи, няма го спира. О, не знам, на мен нещо ме нацепва. Не знам. Нацепват ли? Да, малко нацепва. Няма пекарница, човек. 2 на 1 си, 3 девятки съм не изостил. Не изостил съм буквално какво има в честа на пекарница. 5 обсидиан, майче 5 обсидиан или гащи и 2 ябълки, майче. Да, това. Събирай уния. Ще взема малко дърво от къщите. Това прасе ще дойде, защото носи картоф. От? Без да исках да удари. Аз ще събера дърво от къщите, защото сме лоши. Аз случайно да се събера дърво откъде си трябва. Не, аз ще събера от тук. Тъп вилиджър, бе. Не, ще събера от градинките отстрани. Аз от къщите. Да, тук ще направим по едно видео, което са на пълен фейл. Да, пусна ни на някакъв тъп остров и нямаше как да излезем. Нямахме материали. Не, също имаше 3 дървета. Ние си направихме лодки, но той щупи неговата лодка и стана пълен фейл. Щупи неговата лодка без да вземи и отиде дъното на океана. И затова стана пълен фейл. Взема една върта. Аз им 7 дърво вече. Вече 8. Че колко имаш? Дърво? Да. 6 не е преработено. Аз имам 10 непреработени. Искам да са... Тук има прасета, крави. Айде да си кажем феновете. Искаш ли? Какво? Да му върта феновете ми. И като кой искам да стане. Стига, това вече е някакво нубско. Да, знам. Това е нубско. Знам, че е нубско. Еми така. Еми. Тогава. Аз съм много. Еми тогава. Не да и говори нубски неща. Да. Ще съберете книги. Значи, аз... Ще ни трябва. Как се казва проект? Minecraft Mobile Survival. Окей. Тук има и крафтинг. Да, знам. Ни прави, що ми има. Ох, не знам защо, ама на мен ми е циква. Мен не. Той е рекордва с Mobile. Най-тъпата програма. Точно теб, че кажа Точно на теб, че бъгва не означава, че е гадна програмата. Човек, то само с моби взема лагва толкова колкото... На мен не ми лагва, само качеството ми са бъгва. Не ми, що не го направих. Че нека да преработя. Аз ще събера един стак не преработен. Че аз вече ще правя кирка. Не, то не ни трябва, защото имам 25 вече. Имаме вече и за букшелфове. Книги. Букшелфове. Чакай, ти тук ли си? Дай кръвчик. Чикън магнагец. Убия. Значи ще събера от къщите, да. Това много... Това и... Обзавам се езика. Това кошка много нагла. Чакай малко. Ти, къде е крафтинга, бе? В една къща. Аз не го взех. Добре, ще не го няма да правим само крафтинга тук. Бе, човек, аз вече си направих такова кирка. Айрон? Не, обърках се. Камен, ти. Аз събрах. Фърли един кръвчик. Ела фърли един кръвчик. Нямаш ли дърво да се направиш? Имам, ама не искам да хъба. Аз па не искам да си давам крафтинг. Добре, изи от мен да ми паре. Със сигурност имаш повече дърво от мен. Имам 22 непреработено, но и ти преработено. Това е колко бързо говоря, сега като се замисля. Аз търся, също търся айрон. Успех. Едва ли ще намеря. И тази болест, не знам какво съм. Болен. Аз съм болен, джинни. Не само това, аз бях влезъл преди това в един леден басейн. Има се една скама. И за какво влезеш в леден басейн? За кеф. Виж какво имам. И за какво ти е? За какво ми е? Даже да погледна в моят телефон да се чуди.
Пичове. Айде си пазим първите китки. И пички. Ако има пички. Да, пички. О! Сега ще щупих айрон, чакай. Се щупи айрона, бе. Насича ли ти още? Много. Сега ще взема. Сигурно, защото поддържаш се. Едва точно. Нямам на мен. Ста се. Не гледай да ги пуснеш в тази дупка. Да огледам за още. Аз търся айрон, така че имаш предимство. Ето тук ги обирах. Не обирай го и давай. Що? Ами чакай всичко да порасне или си посадява и другите. Няма да видим тук. Имаш пред да си строим къщи. Иди се бъде от вълна от някъде. Ами аз имам една вълна. Чай, в този... Няма да читваме. Което ме кефи. То. Не съм. Не съм. А за какво не искаш да читваме? Не искаш. Три точки, yes. Аз понякога читвам, ама не означава, че съм читър. Но мразя хора като румката. То е най-тулов от Street Team. Да. Такова, развил съм много добре на Survival и си е читнал. Викам, не съм читвал. После викам, само си читнах Sugar Canes. В смисъл едно Sugar Canes. Едно Sugar Canes ще го извиним. Да, бе, човек, това пак е чит. Чит, ама по-се опрощава. Нека да читнеш 5 стака диамантени блокове. Човек, значи и хора, които гледате, едно момче от класа вика на едно друго момче от класа, че е много читва, но той като се види... И другия ако мълчи. той гледа клипа, казва се Благо. Пак бире! Коста! Помниш ли да пранквахме? Да, верно. Телефона. По Viber. Аре, какво да експи деца въртила по мене? На мене? мен ми прави играта някакви бъгове и така и някакъв черен екран и изведнъж... Ето да. В клипа се види. Благо, ако гледаш, вярно си е. Мой път викаш да си читнем 20 диаманта на твоите приятели. Сори, ама така си е. Аз искам да се напълня с това с кабелство. Къща от кабелство ли ли? Ми може да го... Трябва ли четвърто, бе? Да. Окей, но то ние нищо не правим. Аз трябва да почна. Не, също аз имам. Мога да се направя този човек. Ами сега да прес. Да направиш си. Направиш си този човек. Чух, добре ще читне. Да, заради тъпо е. Някак се читнеш. Има. Как? Влизам на креатив и е готов. Как ще влезнеш на креатив, като се влезнеш? Вярно. Добре, хора, този епизод, какво? Става на 8 минути и какво? Нищо. Трябва и аз да почна да спа. Защото аз не знам неща. Аз сега съм намерил само кола. Ще да се направя още на кирка, че тая се охаби. Значи, надявам се да ме чувате добре. Ако не ме чувате, ще си свържа микрофона от слушалките в телефона. Защото му стана бък един път. И ще чуем по-хубаво, със сигурност. Значи абонирайте се за Даниелчо БГ, линк към канала му в описанието. Защото имам само един абонат. Което е... Аз. Да. Айрон. Дали? Да. Браво, байти пича човек. Аз 2 часа не мога да намеря тук айрон. Виж, ще влезна в минута и намеря айрон. Виж. Аз като... Тя малко също как го намерих. Само да близко. Гледай са. Гледай са телефона. Wait! Старата кирка ми се чупи. Виж. И я може малко да Виж, съка. Виж. Като почнах от тук, виж, стигнах до твоето мене, като продължих насам. Сега си до моето лът. Чакай се срещу. Чакай, не си надам. Няма да се срещнем, стига. Имам 2 стака кабелстон, така че това означава, че ще от кабелстон. Макар и отдълго ще да е по-добре. Аз си пазя първата кирка. Няма да я хабиш.
Аз само кабелстон събирам. Цяло. Аз се качвам вече отгоре. Бе, какво е това проклето експедиция върчи около мене само, бе? Бък. Не мога да го взема, човек. Значи трябва да релоудна. Не трябва. Че релоудна. Човек няма стане. Един приятел първо не става нищо. Добре, стана, махна се. Не знам, на някой не му се действа. Сега с какво да се изкача? С кирка. Днес какво да се изкача, казах. Що хабиш блокове? Аз да видим какво става с епизода. Да снимам. И 40 секунди при мен. 46. И 5, и 6 вече. С една секунда. Мисля пак мога да съм почнал по-късно. Ти ще слагаш ли интрото? Много ясно. Ева при мен на топката сме написал. От... тук са какво ще е? Що аз също? Да, ти си не такова. Какво съм мисля? Малко се жала, че не чупаш такова. Човек, какво? Аз ще си направя такова. Ето, гледай. Това не е ли нещо жалко? За какво? Какво? Що да е жалко? Защото е такова, човек. Тъпо е да седи така. Какво? Да не мисля? Да, знам, че не може. Войто. Да ви види. Изволих се от говорене бързо. Говори по-бавно. Ами не мога, човек, свикнал съм. Бързо. Значи ще направим трикасторка? Искаш ли меч? Не, законно. За животно? Аз ще правя пеща. Хубаво, че съм си включил по-яркост, по-голяма яркост. Хора, може да ви попитам нещо. Не може ли, аз ще ви попитам нещо. Може ли да някой да ми каже как да си почистя прахта под стъклото на телефона? Ако знае някой, да пише в моите коментари. Ти от колко време имаш канал? 3 години, смисъл от утре ще е 3 години. Да. Имам приличко. Аз да не ползвах за снимане. Съм ползвал го съм на ден. Не, че сега нещо... Това винаги го ползвам само за да гледам ключите канала. И за да се абонирам. И също. Знака прат! Хора, ако искате още клипчета на Агарио... Агарио? Ти си имаш на Агарио? Да. Сериозно? Да, бе, знам това е. Не съм много. Значи... Как искам да снимам с тренда дип на компа, ама в рапса не ми записва звук. Пускай си микрофона, бе. Не знам как да го пуста, човек. Лесно. Ма то в рапс кракнат ли е? Смисъл, защото трябва...